Здравейте, чуркосмучи и презервативи. Сега играем на бесенца. На бесенца и трябва да влезеш в север. Айде, отивай на север. На север. Да, айде да почваме. Започни игра. Така. Сега, думата е от имен. Аз съм първи. Първо почвам с... О, има вята, поза мен. Пак съм аз. Значи като познаеш дума, като познаеш буква, пак си ти. Да видим. Няма Ти си. Няма Г. Аз съм. Опа, бинго. Ти си. Зареждаме още. Ко ти зарежда, бе? Не, всъщност аз съм, извиняй. Цяло ти. Евала! Да, думата е Евала. Аре бе, ти си бе, какво правиш? Защо няма тая буква? Ю. Ю. Чай да помни си. Има и. Виж мечетата какви са обесени тук горе. Да. Аре, аз съм, чакай, аз съм. Л. Няма. Има и... Едно стават още 3 хиксчета и умирам, бе. Има А! Аз имам А. Аз нямам А, защо нямам А? Няма и С. Още 2 хиксчета на двамата М. Има М, супер, каква ще е тая тъпата дума, бе? Д. Няма. Значи има М. Дали ще има Н? Не знам. Всеки за себе си. Има! Айде да натисни го. Дали ще има Т? Ми останаха 3 букви сам да позная. Сигурно ще има тая. Ето е думата накривявам. Накривявам. Що за дума, бе, човек? Каква е тая тъпата дума, бе? Окей. Дай Аз съм нова първи. игра. Има Да. има такова. Какво има? Такова, В. За какво ми казваш, бе? Аре, бе. Дали ще има това? Няма такова. Оцелих буква. Коя? Още една буква. Няма да кажа. Шак. Защо? Сигурно ще е това. Моно оранжада. Ти си? Да, бе, знам. Чакай малко. Мамка му, каква е тая дума, бе? Оцелих. На мен останаха още 2 букви обаче. Една. Сега е. Кажи кои букви си оцелил, аз ще кажа кога аз съм оцелил. Аре играй, бе, после ще ти кажа, ще ти казвам. Супер, оцелих още една. Има ли И? Не знам. Срочен. Срочен. Ти си оцелил същите букви, които аз съм оцелил, между другото. Сериозно ли? Да. Пак съм аз. Ти си първи, дай. Две букви познах. Само една. Не, това бе, исках другото. Оцелил си. Мамка. Га. Не така. Аре, бе. Пича. Не. Каче. Аз съм цел с една буква.
Аз съм целил с една буква повече от тебе. Катерина, човек, бе. О, аз съм първи. Ооо, О, ес. О, ес. Ес. Жалко. Сигурно ще има Г. Жалко. Не съм... Опа! Да не противоконституционни са. Да, Аз намерих две. аз намерих много, обаче... Още... Yes! О, да едно хиксче. Коя е думата? Не знам, чакай тук. Каква е тая дума? Кои букви си оцелил? Конетрично, обаче една дума между Н и Е. Конетрично, коше е? Концентре. Ти ли го познавай, кучко? Не, никой не го познава. Аз съм сел О, Н, Р, Н. Не, аз го познах, 2 точки. Аз го познах, бе. И аз къв съм тъп. Ти си. В. Няма В. Опа. Но пък има това, няма това. Стига, Да реши има Ю. Да, бе. Ю. Бе. Тази дума, само една буква съм познал. И аз. Коя буква си познал ти? Давай. Аз залагам на И. Опустя. Що за дума, бе, човек? Ти си наоцелил само ото, аз пъсато. Ти си, не, аз съм. Явайте. Yes! Сега е. Yes! Михаля. Какво си, бе, човек? Каква е тази дума, бе? Михаля. Започвам тази дума. Значи пишете в коментарите, ако някой изобщо гледа този бавен клип, какво означава думата Михаля. Бе, зареди. Така. Аз съм първи. О, добре. Е някаква пълна извращения. Гледай. О, има Р. Кой си? Хвърчешката. Кой си, бе? Не знам. Ама аз съм познал и аз не знам какво тъпа дума е, човек. И аз не знам какво става тук, баба само знае. Чай сега разкам, че има това и няма. Що бе? Стига. О, има това. Няма това. Има това. О, има... да решим това.